Романът «Верчето, надежда и любов» е за едни добри хора, на които се случват хубави неща. Запознайте се с Верчето. Тя е поетеса по душа и счетоводителка по професия. От моминските години тя мечтае да гори в любов и я описва в Рими. Но вместо това става счетоводителка, работи в канцелария и се страхува, че там ще се пенсионира. Верчето навлиза във възраст, в която разбира, че трябва да се погрижи за себе си. Правила е всичко, което трябва за семейството, за детето и за работата. Внезапно получава писмо, с което я уведомяват, че получава наследство. Така открива корените си и всички важни неща за една жена. В романа е засегната и темата за осиновяването. Това е книга за всички проявления на любовта, но най-вече за любовта към доброто и светлото. Верчето, надежда и любов е деликатна история, изпъстрена с аромат на дюли и тихия шепот на Балкана. История, която напомня, че никога не е късно да откриеш себе си.